Хора, тук сме в някакъв специален зоопарк с една моя приятелка Гадже тук и други. Ще гледаме животинки. Сега ще ги покажем. Ето тук. Това е първото животинче. Някакво кученце. Звъннете или влизайте вътре. Ето, влизайте, хора. Влизам, айде. Мале, хора, вижте, тук има някакво меченце. Ето тук прибраха кучетата. Много са сладки. Чакайте, че малко се оплаших. Тук е нещо като детски кът ли какво е. Тук е много красиво иначе. Много такова уютно и приятно. Влизаме. Котенцето си близко. Тук има петли и някакви други птички. Ето тук, хора, са и другите птици. Има и лебеди, кокошки, гъски патки, всичко има. Хора, и тук има двойка тукани. Хора, тук има лисици, фенек. Много са сладки. Ето ги, да. Те са такива нестандартни. Има и паун, хора. Ето го кенгурото, идва да скача. Маре, какви са сладки. Ето ги, хора, много са готини. Има и петелче. Ето къде се опитам. Добре. Оплаших се. За малко се оплаших да не ме изяде. Хора, тук има лами. Много сладки. Алпаки или лами или какво са? И козленца има иначе. Алпаки. Или алпакали, как се казва? Алпаки. Много са сладки. Ето тук, хора, има друга козичка, дето хапва. И това това е моят приятел с рогат, козлето. Това, хора, какви са? Щрауси или какво са? Е това тук някакви птици има. Щрауси. А това там, не знам какво е. Не знам, не им се виждат лицата. А това тук крави ли бяха? Мини крави. Мини крави, да. Страхотни са. Хора, тук хапва някакво козленце. Много е сладко. Тук си направо в сърцето на майката природа. Ето го, дойде тук, избяга. Много е сладко. Хора, какво се води това животно, бе? Носато мече. Много е сладко. Връща се тук. Хора, това е алпаката. Аз имам кукла с тесна коса от алпака. Тоест от тези. Сърце ли? Какво сърце има? Колко са сладурски само. Но и леко мръснички. Чакай да го... И завършвам, хора, този влог с ето тази мини църквичка. Някакво храмче. Тук наблизо до Лесковец.